Ето тук е изворчето, където извира водичката. Пише на табелка, че е минерална гореща вода. Доколкото съм наясно е над 70 градуса и всяка година се покачва с няколко градуса, с 2-3 градуса. Изключително гореща вода. И доколко се знае, казано Ванга никога тая вода не се продава. Тя е лековита тая вода. Аз вярвам в това. Уау! Ау, тая над 70 градуса. Изгори ми пръста направо. А отсреща, след рекичката са и водните костенурки, които казаха, че са отровни, но не са отровни. Влизането във водоема също е забранено. Не е приятно да замърсява водата на животинките. Ето тук, къде рекичка се влива в това езерце. Интересно обаче, че езерцето не е толкова горещо. За разлика от реката, само една на около 7-8 см разстояние от водата и не може да се приближиш повече ръката, толкова е горещо. Така, уникално зареждащо се място на рупите. Уникално, доста добре поддържано. Все пак е едно от лично за мен най-енергийните местенца в България. Наистина красиво. Спокойно, тук човек чувства някак си различно. Сякаш времето е спряло около теб и хората, които са тук, са различни. Сега след малко отиваме към 3D кръста, да направим няколко снимки там, след което към храма на Ванга, което, както знам, има някаква легенда, не знам доколко е така и доколко не е, че самата тя не е искала този храм да е построен на това място, където е в момента, но не съм много наясно точно къде трябва да бъде, така че ще се опитам да изясня тая неяснота по това къде е трябвало да бъде построен храма. И така, към кръста.